Здравейте! Време за днешното приключение, по време на което се надявам да имам условията да направя поредната рецепта. Тя ще бъде шкембе чорба. Всъщност темата днес ще бъде бира и шкембе. Говоря за неделя сутринта. Говоря за неделя сутринта. Което очаквам. Доста бурен вятър и не знам дали горе ще успея да направя нещо. Може би ще се скрия някъде и там ще приготвят нашата рецепта. Здравейте! Днес ще ви покажа новата ми рецепта. Шкембе чорба, но ще бъде веган. Вместо шкембе ще използвам гъби кладница. Това, което трябва да са няколко гъбки, които ги нарязваме. Избирайте по-малки гъби и съответно ги махате по купънчета, защото те са по-жилави. Гъбките са ми готови вече. Може да видите колко големи парченца съм направил. Вместо масло ще използваме кокосово масло. Ето го, то е обезмерисено, няма да къде никакъв дъх на шкембе чорбата. Запалваме с котлончето. Добавям вътре малко червен пипер и съвсем малко сол. Когато олиото се разтопи, добавяме и гъбите. Ето може да видите. За разлика от другите гъби, кладницата няма този мирис на гъба. Приготвил съм вместо кипящото мляко оризово такова. Това е най-добрият вариант за веган чорбата. Оставяме да заври. Ето в момента нашата шкембе чорба завря. Изчаквам още 5 минутки и сме готови. Вижте колко лесно и бързо става и може всеки да си приготви навън. Време е да го подправя. Така, за целта съм си донесъл оцет, чесънче и чили. Усещате ли миризмата? Аз си усещам, много е сигурно. Така, сега ще си излея малко, но няма да прекалявам, защото мисля, че прекалих с чили чушка. Още малко ще сложа. Така, разбъркваме. Ох. Страшно вкусно уха е. Имам си комбучка. На здраво. Леле, колко вкусно стана. Искам да ви кажа, че всичко може да направите, стига да имате желание. Просто експериментирайте малко повече. Вярвайте в себе си и ще успеете да направите. Как ще мирише на чесънче, не е истина.